Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се на живо от зала Владислав на комплекс Черно море във Варна, откъдето ще проследим и дербито на този 10-ти кръг от редовния сезон на Националната лига по футзал. Варненското дерби между отборите на Черно море Мания, които са символични домакини в оранжево и черно, и лидера във временното класиране съставът на Черно море в традиционния си зелено-бял екип. Виждате и трима рефери, вече наистина по-респективно. Калян Георгиев, Илян Илиев и Красимир Николов, делегат на Зонален съвет на Българския футболен съюз Пламен Хаджийски. Аз съм Красимир Николов, а до мен отново е Симеон Христов. Този път няма как да не минем без традиционния въпрос. Какво да очакваме от поредното издание на Варненско дерби? Добър вечер. Добър вечер. Аз ето започваме с грешките. Надяваме се да е първа и последна за двобоя. Здравейте, добър ден от Варненската зала Владислав на спортен комплекс Черно море. Какво да очакваме? Лично аз очаквам думата дерби да видим в абсолютно пълния и блясък и смисъл между тези два така добри, подготвени, два от най-добрите български отбора. Водачът във временното класиране Черно море футзал срещу един от стойностните, намираш се на четвърто място, трето място към момента, отбор на Черно море Мания. В двата отбора така ще видим някои от най-познатите футзалисти за последните няколко години в страната. Огромен брой от тях с много богат опит по терените и залите в страната, национални състезатели. Така че мисля, че това, което ни очаква, и вчера имах възможността да го кажа, ще бъде черешката на срещите от този уикенд в Варна. Благодаря за встъпителните слова на Симеон Христов. Двата отбора сега си правят и снимки за спомен. Само да довърша, много се извинявам. Много страшно, много ме радва така продължаващия, увеличаващия се брой публика. Днес виждаме значително повече хора, може би около 50 човека има в залата, което е похвално, така че всички предпоставки за един наистина качествен футзален двобой са на лице. Това означава, че пък много повече има пред телевизионните екрани в ефира на B1B Action TV. Ето и главните действащи лица, домакините от Черно море Мания, започват на вратата с номер 21 Станислав Иванов. Чухте първия серийски сигнал на този двобой. 17 Пламен Стойко, 12 Георги Карагеоргиев, номер 4 Дима Жилчук и номер 8 Марко Костич. Това е избора на Милош Тодорович, сръбския наставник на маняците. Останалите резервния вратар е Добромир Господинов с номер 20, 5 е Георги Танев, 9 Станислав Джамбазов, 10 Петър Радев, 11 Драгомир Младенов и с номер 16 Тодор Тошев. Отлично изпълнение на Пламен Стойков и видяхте още в 17-та секунда какъв разстрелваш бомбен шут на капитана Пламен Стойков в горния 10 нагъл на вратата на стража, бразилския страж на Черно море Марсело Фабрето, който може би не очакваше толкова рано, но много бързо бе огорчен. Просто летящ старт на маняците в тази 17-та секунда. Наистина впечатляващо начало на това дерби. Останалите за Черно море са братята Благовест и Бойчо Мареви, съответно с номер 19 и 7, 10 Даниел Димов и номер 6 Димитър Петев. Това е титулярната четворка на лидера във временното класиране. Другите, които ще разчита наставника Свилен Иванов, с номер 22 Алексей Степанов, 11 Димитър Цветанов, капитан на отбора, 17 Кирил Наумов, 13 Николай Ненков, 9 Никола Василев, 69 Павлин Кузов и номер 8 Юлиан Христов. Съди на тази среща са Калоян Кирилов и Илиан Илиев и техния колега, трети арбитър Красимир Николов. Делегат отново ще бъде Пламен Хаджийски. Така гол още от съблекалната. Какво по-добро начало за зрителите с гол в една от двете врати, още в началните секунди на двобоя. Изключително изпълнение на Пламен Стойков. Начина, по който го направи този удар и
топката, където влезе, бяха абсолютно неспасяеми. Така че с предпоставките за добро начало на двобоя са на лице. Предстои да видим как ще отговори отборът на Черно море. Аз съм сигурен, че това няма да закъсне. Колкото до стартови четворки на двата отбора, абсолютно нищо изненадващо. За няма една минута отборът на Черноморе Мания натрупа вече две лични нарушения, което така не е много добре за тях и техния наставник. Да видим как ще продължи до края на частта тази тенденция, дали ще се продължи в същия дух, но исках да кажа, че нищо не очаквано в стартовите четворки. Сега една грешка при изнасяне топта на Даниел Димов. Той заедно с братя Марев и Петев, Митко Петев, са изборът на Свилен Иванов да започнат двубоя. От другата страна очаквано Марко Костич, Дима Жемчук, двамата легионери и българските национали Пламен Стойков и Жоро Карагергиев. Да, наистина прекрасно начало на този, очакван с голям интерес, сблъсък. Сега отново възможност в добра позиция. Отлично бе изведен украинеца Жилчук, но топката се замота между краката му и той не можа да я насочи за втори път. Е, това ще бъде наистина доста тежък удар за отбора на Черно море, но Дима Жилчук определено е длъжник на своите съборници след поредния отличен пас на сега Карагергиев. От много малък ъгъл така стреля просто по принуда, по задължение. Настроение така в лагера на Черно море Мания след това рано попадение. Със сигурност ни очакват много интересни минути в следващите час и половина между два от най-добрите отбори, както каза колегата Симеон Христов, в родния шампионат по футзал. А при двобо имах възможност да разговарям и с спортното семейство на вратаря на маняците Станислав Иванов, които казаха, че са му осигурили абсолютно всички предпоставки да се наспи и да бъде в адекватна и добра форма в този двобой. Ще видим в следващите минути дали това е така. Със сигурност тези две бързи нарушения на Черноморе Мания може пък най-сетне да ни така доведат до да наблюдаваме толкова рядко срещаната дълга дуспа. Сега Марко Костич бе на косъм, отново попадение. Определено по-добре започва състава на Черноморе Мания, който е символичен домакин. Така напуснаха няколко грешки в фаза защита зелено-белите и сега Георги Карагергиев ще изпълни така доста остро изпълнение на ъглов удар право в тялото на Митко Петев. Всички играчи от скамейката на Черно море Мания са на крака. Заграват усилено. Жилчук сега стреля. Очакваше удара Марсело Фабрето, който дебютира вчера в нашия ефир с наистина много впечатляващи намеси при успеха с 3-1 срещу Варна Сити. Много интересни позиции заема той. Сега обаче Дима Жилчук се реваншира и буквално пред погледа на Марсело Фабрето в тази трета минута прави резултата 2-0. Ядосва се Марсело Фабрето. Два на нула само за две минути и половина. Много по-активно начало на отбора на Черно море Мания. Не само двата гола, те пропуснаха още една абсолютно чиста ситуация за отбелязване гол. Началото за тях е повече от добро, от перфектно, но в футзала чисто игрово време и ситуациите много бързо се сменят, така че много добра намеса на Станислав Иванов след удара на Никола Василев, който днес е предпочетен след хубавото си включване вчера през втората част, е предпочетен пред Юлиан Христов като избор във втората четворка на Черно море футзал, които току-що се смениха. Все още сменени сме виждали в отбора на Черно море Мания, където може би първия
първия, който ще влезе на площадката и ще бъде смяна, е точно така. На мястото на Дима Жемчук ще влезе Драгомир Младенов. Да, виждам, че в този момент се появява и легендата на ПФК Черноморе, Тодор Марев, който със сигурност ще подкрепи така двамата си сина, Благовест и Бойчо, които са на резервната скамейка. Така сяда и на мястото на Пламен Хаджийски, наистина с респект рекордьора. Екс-рекордьора, тъй като съвсем наскоро бе подобрен неговия рекорд по най-много мачове с екипа на Черноморе. Тодор Марев дълги години бе номер едно по този показател, но Георги Илиев успя да подобри и излезе на чело в ранглистата за най-много изиграни мачове в елита. Вече друг е въпросът за това, кое е с най-много изиграни мачове в с екипа на зелено-белите. Сега именно те са в атака. Капитана номер 11 Димитър Цветанов стреля отново. Втора поредна намеса Станислав Иванов. Явно наистина е му осигурен покой и започва доста силно, отново стабилен на вратата. Доста дълго, вече четвърта, пета минута. Явно добра подготовка, единствена смяна. Както казахме, Дима Жълчук постъпи мястото си на Младенов. Явно с по-голяма агресия е заложил началото сръбския специалист на маняците Милош Тодорович. Удар сега на Кера Георгиев, блокиран от Степанов. Хубав пас на Станислав Иванов. Малко бавничко там обработва топката Младенов и имаше възможност да изчистят. Още една смяна. Мощният Петър Радев в предни позиции за Черноморе Мания. Глътка отдих и за капитана Пламен Стойков. След 5 минути игра. 2 на 0 за Черноморе Мания срещу Черноморе. Интересно начало. Прекрасен удар на Кара Георгиев и много добра намеса на Марсело Фабрето, който предотврати трети сигурен гол в своята врата. Не знам какво става състава на Черноморе, но определено не са добре нещата. Ако продължават в същия дух, със сигурност с настроение играят оранжевите, не мога да се кажа също за техния съперник. Марко Костич. Тръгва напред сега. Степанов силен матч изигра. Той е срещу Варна Сити. Отбеляза и гол. Радев. Срещу него Димитър Цветанов. Засуети се, забави се и Кара Георгиев напуска сега. Ще бъде заменен от Георги Танев. Лично аз ми е много интересно да наблюдавам, както каза, сблъсък между персонален, между Даниел Димов и Георги Кара Георгиев, тъй като двамата са виртуози в ситуациите, когато трябва да измъкнат фал. Костич е единственият, който продължава от началото на двобоя. Много важен играч на селекцията на Черноморе Мания. Точен пас. Съвсем скоро очакваме отговора на зелено-белите. Със сигурност ще има ответен удар. Доста и непреизвикани грешки. Павлин Кузов сега, Василев, Цветанов и Степанов са втората четворка. За втора символично казвам, разбира се, тъй като тук не ги делим на титуляри и на резерви. По поредността на влизане на терена. Добра преса на оранжевите. Тръгва напред Марсело Фабрето. Много емоционален е той като бразилец. Отново стабилна намеса на Станислав Иванов. Добре позициониране.
Много обаче висока и силна се оказа тази топка за Георги Радев. Ето, след 6 минути на терена, почивка и за Марко Костич, заменен от Джамбазов. Да, трудно изнасят топката. Възможно сега за Василев. Реши да смени посоката на фронта на атаката, но неточен пас. И виждам, че братя Мареви и Митко Петев са готови отново да се върнат на игралното поле. Георги Танев сега. Загубиха лесно топката. Възможност за стрелба. Виждате как се с едно движение. Много технично ги елиминира капитана на зелено-белите. Възможност. И Джамбазов пресече това подаване. Пълна смяна, бих казал, за отборът на Черно море. Сега интересен диалог между Марсело Фабрето и Бойчо Марев. Тук вече със сигурност може да очакваме така интересни ситуации пред вратата на Черноморемания. Това са хората, които могат да измислят доста варианти. Бойчо Марев, неточен пас сега на Митко Петев. Много бързо поправи грешката си, но отново възможност. Джамбазов сам срещу Фабрето. Излезе бразилския вратар. Сега недоволен, че не е отсъден фал срещу него от страна на Джамбазов. Близо бяха и двамата съди, така че може да им се доверим. Изминаха 8 минути вече от началото на двобоя. Ядосва се Митко Петев. Леко припрени ми изглеждат действията на тима на Черно море. Възможно и заради тези бързи два гола. Пламен Стойков се върна на терена. Трудна за овладяване топка. Не е доволен. Аз и вчера обърнах внимание на Марсело Фабрето към играта на своите съборници в атакуващ план. Нарушение сега. Трето за Черноморемания срещу един фал за зелено-белите. Бойчо Марев. Добра атака до момента на символичните гости. Благовест Марев сега пропусна части от секундата за късня. Отново Карагеоргиев се завръща. Така рядко и Марко Костич. Рядко срещано така поздравление за Георги Танев. Обикновено той е човека, който отнася най-много критики от Милош Тодорович. Джамбазов също. Този път бяха поздравени. Явно е доволен Милош Тодорович. Успя Марко Костич на самата странична линия да задържи владението на топката. Така, има ентусиазъм в оранжево случая. Един гол веднага ще промени ситуацията и ще върне интригата. Сега за малко Карагеоргиев рисковано тук. Реши да играе индивидуално с Боги Марев. Много перспективен пас за Дима Жилчук, колкото и да е бърз той. Вижте как са разделени на двойки. 2-2 в момента. Карагеоргиев и Костич в задни позиции. Малко пред тях Пламен Стойков и Дима Жилчук. Наблизаме вече в 10-та минута на този двобой, втори от 10-тия кръг на редовния сезон на Национална лига по футзал, който наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Черноморемания води с 2-0 срещу своите съграждани от Черноморе след попаденията на Стойков още в 17-та секунда и на Дима Жилчук в 3-та минута.
А трябва да отбележим някакво добри намеси на двамата вратари. И на Марцело Фаврето, и на Станислав Иванов. Не знам, не са ли малко пасивни според теб по играчите в зелено-бяло? Ами, о, не, не мисля, че са пасивни. Аз искам да кажа, че се получава един много високостойностен футзален двубой. И двата отбора показват наистина много добра и постройка на игра, и качествени изпълнения, бърза работа с топката, заучени положения, хубави удари. Първите 10 минути наистина си струва да се наблюдават и можем да ги поздравим. За което след двата ранни гола срещата се изравни напълно. Даже отбора на Черноморе футзал е този, който така се опитва да се върне в срещата. Нарушение, да, но нарушение има на Даниел Димов. Има и заряд, и доста емоции по, в публиката така се забелязват, което е наистина много похвално. Мисля, че следващите 30 минути ще бъдат още по-интересни, още повече, ако падне гол в една от двете врати. Независимо в коя, ще стане наистина още по-интересно. Ударът на Жоро Кара Георгиев не беше лишен от смисъл, но според мен от такава дистанция топката, когато е неподвижна и се нанесе удар, е доста малко вероятно вратар с качествата на Марсело Фабието, ако не ме лъже Фабрето, да му се отбележи гол. И двата отбора ми прави впечатление, че пресират дълбоко в противниковото поле, защитите им са много агресивни. От друга страна, когато изнасят топката, те показват най-доброто при изнасяне от преса. Мисля, че всички неща са на лице и наблюдаваме един много-много спорван и интересен двубой. Аз мисля, че и публиката вече се увеличи. Трицифрено число е в зала Владислав. Продължава да се увеличава. Така че това е добър атестат. За това, че сме призовали, някои са ни послушали, въпреки студеното време в морската столица, но пък тези от вас, които са през телевизионните екрани на топло, със сигурност могат да се наследят на един много качествен двубой, който вече изминаха 10 минути от неговото начало. 2 на 0 за Черноморе Мания след ранните попадения на капитана Пламен Стойков и Дима Жилчук. Очакваме така малко повече активизиране в предни позиции на състава на Черноморе. Опитват се и двамата серии Калоян Кирилов и Илиян Илиев и техния колега, който следи на сарийската маса за държанието на двете резервни семейки, Красимир Николов, да бъдат на нивото на играчите. Сега тук чакаме и публиката протестира бурно. Мисля, че топката е докоснала Пламен Стойков. Бурни протести. Да чуем коментара на Симеон Христов за ситуацията. Ами, има тълкуване, че играч на Черноморе Мания играл с топката. Не мога да бъде категоричен в това дали така се е случило. Така че не мога да кажа наистина дали с право вратарят на Черноморе игра с топката. Покачва се градуса на напрежението, така че дано да не се стигне до някакво по-сериозна ескалация. Сега, доколкото видях, Свилен Иванов, мисля, че взе правото си на прекъсване, ама за да успокои малко страстите, също прави и Милош Тодорович. Виждаме сега кратка съдийска оперативка, може би след тази ситуация. Наистина се надяваме да гледаме само спортно-технически елементи, а не нерви, но няма как. Все пак това е матч с голям залог. Първия срещу третия временното класиране. Ако така се запази хипотетично резултата, отборът на Черноморе Мания вече ще се доближи само на точка до техните съграждани на второ място. Така че ще се завържи още повече интригата. Какъвто и развой да има, продължават коментарите тук до нас в
официалната ложа на зала Владислав. Привържениците на Черноморе Мане продължават да твърдят, че е имало нарушение на правилата. Но мисля, че трябва да се доверим на съдиите. Достатъчно опитни са те. Определено са длъжници, игращи в зелено и бяло на своите симпатизанти. Истина, отдавна не съм наблюдал толкова много зрители в зала Владислав. Последно беше на хамбалното дерби миналата година между Локомотив и Спартак. Смяна сега в състава на моряците в зелено-бяло. Капитана Цветанов, Павлин Кузов, Степанов и Василев са избора на Свилен Иванов. Докато срещу тях продължава да бъде основната четворка. С изключение на Марко Костич, който мисля, че всеки момент ще влезе на мястото на Младенов, или пък му е дарена малко повече почивка. Опита сега да направи добър заслон тук Василев. Все още търсят така да напипат верния ритъм играчите в зелено и бяло. Спокойно изглежда Свили Иванов, след като за това прекъсване явно ще има корекции в играта на четворките в зелено и бяло, докато оранжевите така след този добър аванс не бързат и чакват грешки на своя съперник. Сега Карагеоргиев така доста оптимистичен пас в предни позиции. Влизаме вече в 13-та минута на двобоя. Черноморе Мания срещу Черноморе 2-0. В очакване възможно сега за Степанов и отново прекрасен Станислав Иванов. Технично изпълнение Дима Жилчук, но едва ли в това късо пространство можеше да се получи такава комбинация, каквато бе замислил той. Отново добър замисъл тук за атаката между Степанов и Василев. Усети се Карагеоргиев, успя да застане на пътя на топката. Изненаващ удар на Павлин Кузов, но встрани от целта. Отново е дарена почивка на украинския съседател в оранжево на Черноморе Мания. Радев затворен добре там и топката му бе отнета. Отново протести в оранжево. Сега е доста сериозно предупреждение към Милош Тодорович от първия съдия на двобоя. Ако продължи в същия дух, му бе подсказано, че може да догледа мача от трибуните. Има заряд, не може да отречем. Но вместо да хабят така усилия в емоции, може да ги реализират на игралното поле. Да видим. Доста бързо минава времето. Няма и много нарушения. Младенов сега. Топката му бе отнета много добре от Василев, който загуби инерцията. Много хубав пас към Василев и прекрасен Станислав Иванов. Ето нарушение сега на Павлин Кузов. Отново нерви. Апостроф. Ето виждате какво прави дългия и дълбок сън от Станислав Иванов. Буквално звяр на вратата. Не пробиваеме. 4-3 са нарушенията и
започнаха и размяната на реплики. Дори се налага на места на делегата Пламен Хаджийски да успокоява страстите. 14-та минута от началото на двобоя, много нерви. Павлин Кузов отвърна с усмивка и сърце към апострофа от трибуните. Карагеоргиев сбърка тук. Но явно му повляха така подвикванията към терена и започна да бърка с пасовете Павлин Кузов. Карагеоргиев сега. Доста рисковано подаване. Успява открадне топката, да видим възможност за стрелба. Ще успее ли да стреля? Забави се и целият отбор на Черноморе Мания, дружно в защита, успяха да се справят с тази опасност. В опита си да догони топката, Станислав Иванов се оплети в предпазните мрежи. Повече от 6 минути до края. Добра игра на Младенов. Отново изчакват да изтеглят малко по предни позиции своите съперници. Цветанов. Доста се задържаха втората четворка на терена. И отлична намеса на Станислав Иванов. Поредна. Следи внимателно играта. Марко Костич отново се завръща. Добре ротира за сега Милош Тодорович своите четворки. Карагеоргиев и Костич бяха смесени с Станев и Георги Радев. Степанов не успя да овладее. Отново претенции към съдиите. Така и ще бъде. Милош Тодорович сега взима правото си на прекъсване 5 минути преди края. Продължават разправите. Според теб има ли основания за чак такива страсти? Ами аз няма се наемам да коментирам съдийски отсъждания. Нямам наистина. В крайна сметка и те са много по-близко, отколкото от нас ситуацията. Виждат всичко долу на игрището. Нормално е да има напрежение. Казахме в началото на двобоя, че се очаква дерби. Получава се много хубав двобой между двата отбора. Не мисля, че е чак толкова нагнетена обстановката. Съвсем нормални игрови неща се случват. В крайна сметка това е спорт. Футзал е много динамичен. Не са на театър зрителите, за да очакват всичко да е мирно и тихо, както се казва. Напротив, аз смятам, че точно това е пътя. Повече двобой под напрежение да имат играчите. Голяма част от тях са и национални състезатели, за да могат да израстват. Точно с такива двобои се израства. Ситуациите ще бъдат и в двете посоки оспорвани, така че няма кой знае чак толкова голямо значение и да се обръща внимание на това. Има и така и настроение сред публиката. Вижда се така подвиквания и в двете посоки имат привърженици двата отбора, което е наистина най-хубавото. Така е, интересни закачки. Да видим сега какво се е променило или продължават в същия сценарий двата отбора. След това прекъсване на Милош Тодорович, по-скоро, както казахме, за успокояване на страстите и нервите. Така, голяма почивка получи капитана Пламен Стойков, също така и първата четворка от Черноморе. Дима Жилчук, който отбелязахме, че има значителен прогрес, както и в загърбване на индивидуалните си пробиви за играта му в дефанзивен план. Така че явно е разбрал. Сега Карагеоргиев обяснява на своя съотборник
заставанията срещу съперник. Марко Костич успя се пак Желчук да овладе. Трудна топка. Цветанов. Саме Павлин Кузов ще успее ли да стреля? Имаше съприкосновение между него и отлична намеса. Втори удар. Две великолепни прояви на Марсело Фабрето. След като първо Радев, а след това и Танев бяха останали сами срещу вратаря Марсело Фабрето. Целият щаб начало с Вили Иванов, претенции към съдиите, които претендират най-вероятно за ситуацията, в която имаше един уборство между, би казал, Марко Костич и Павлин Кузов. Не последва серийски сигнал. Сега не очакваше като че ли Марко Костич да стигне тази топка до него. Завръща се отново първата четворка на зелено-белите. Най-вероятно ще завърши до края на двобоя. Сега ще се наложи медицинска намеса за вратаря Марсело Фабрето. Да, двойно спасяване. Наистина бразилския страж показа класа. Да, извинявам се, че се намесих. Страхотно спасяване, двойно, както ви обичате коментаторите да казвате. Но това са всъщност две отделни спасявания. Първото, да кажем, откъснали се срещу него Петър Радев. Беше стандартно за вратар, но след това има ситуация, в която Дима Жемчук направи добавка и той игра с крак извън наказателното поле. Изключително правилно. Мога да го похвалим за начина, по който се справи с тази ситуация. На практика той съвсем чисто спаси отбора си от трето попадение. А пък виждаме, че от другата страна Станислав Иванов също отговаря по абсолютно най-добрия начин с поредното си също много класно спасяване. Двамата вратари днес наистина на много високо ниво в срещата. И аз мисля, че за нито един от двата гола няма вина бразилския страж, така че мисля, че и двамата са напълно безгрешни. Да, наистина очертават се като герои двамата вратари. Ще изчакаме и вота на нашите зрители да видим кой ще играш на матча, но предполагам, че ако продължава същия дух, Станислав Иванов може да заслужено да получи така своята минутка слава. Виждам, че Исмет Хаджиев леко се изправи. Но да видим дали е възстановен напълно. Видяхме, че имаше лек проблем Марсело Фабрето. Двете първи четворки, с изключение на Джамбазов. Не знам той по каква причина му е дарен шанс. Очаквам Карагеоргиев да го замени. Един от любимците на Семен Христов е Станислав Джамбазов, който ни пропуска така с градивна критика да му дава съвети. Комбинация между братя Марев и сега добър финт на Боги Марев. И в последния момент Дима Желчук наистина показва сериозно израстване в игра в защита. Марсело Фабрето също тръгва напред. Да видим дали той ще се включи или няма да рискува при този ъглов удар. Митко Петев заучено към Бойчо Марев. Добра техника на Даниел Димов. Но без какъв да е бил ефект. Малко по-малко, 3 минути до края. Това е интересно първо по време, което след бурното начало имаше леко затишие отново. Страсти и емоции. Добре пресират оранжевите и нямат много възможности за чисти ситуации за стрелба. Играчите в зелено и бяло. Бойчо Марев сега от ъгъл. Диагонален шут. Продължава атаката на Черно море. А Милош Тодорович е във вихъра си. Постоянно дава указания. Треньорската зона.
Тук Дима Жилчук много близко бе. Първият съдия отсъди нарушение. Мисля, че точно така. Това е пети фал за състава на Черноморе Мания. И наистина сме много близко до дългата дуспа. Сега обаче предстои интересна ситуация. Доста богат арсенал имат от заучени комбинации. Да видим коя ще влезе в действие сега. Братя Мареви са на ход. Целият отбор на Черноморе Мания е пред своята врата и вратаря Станислав Иванов нарежда сега буквално своите съотборници. Бойчо Марев към Митко Петев и възможност сега за Марко Костич. Той е малко по-бавен. Много бързо бе застигнат от Даниел Димов. Пропуснаха отлична възможност зелено-белите и можеха да бъдат наказани отново. Бесен е Милош Тодорович на Дима Жилчук. Затова и го смени и заради нарушението наистина, което се даде предпоставка за опасна ситуация. Старая се украинеца, но допуска и така грешки. Е много емоционален. Очаквате наистина вълнуващи последни две минути. Пламо Стойков сега да става на пътя на топката. Нарушение на Марко Костич. И тук ще видим и жълт картон за Марко Костич в централната част. Ето сега вече е интересният момент. Две минути до края на това първо полувреме. Предоставям тук уникалната възможност на Симеон Христов да коментира. Ами, ще видим изпълнение на дълга дуспа. Няма да коментирам нарушението и ситуацията, която имаше преди нарушението. Но ще видим в дълга дуспа в изпълнение на Даниел Димов. Един страхотен изпълнител срещу един добър вратар. Съдиите спазват стриктно процедурата по отстоянието на 5 метра от топката. Да видим какво ще се случи. Спасяване на Станислав Иванов. Наистина, невероятен матч за стража на Черноморе Мания. Зелено-белите пропуснаха още една отлична възможност. Дали пък няма да съжаляват за края на двобоя. Много време има още. Но рядко не се случва да наблюдаваме дълги дуспи в националната лига. Мисля, че това е трета или четвърта от началото на сезона. Много силен пас към Митко Петев. Успя да се пребори, той все пак върна си владението. Димов сега добра игра с тяло на Костич. И тук е много грубо нарушение на Даниел Димов, който също ще получи жълт картон. Четвърти фаул е това за зелено-белите. Милош Тодорович отново трябва да бъде успокоян и от третия съдия Красимир Николов. Ами, можем да кажем, че имат работа днес. Много предвидливо Пламен Хаджийски така е позиционирал трима съдии в този изключително изпълнен с емоционален заряд сблъсък за Варна между Черноморе и Черноморе Мания. Много трудна топка. Пламен Стойков все пак успя да я спре. Минута и половина до края. Това бих казал много качествено първо полувреме от родния шампионат по футзал. Мощен, но не точен удар на Кара Георгиев. Танев сега за мен е Джамбазов. Много внимателно следи и с определен тайминг сменя бързо своите играчи, докато малко по-различен е подхода на Свилен Иванов. Бойчо Марев затруднен при изнасянето. Виждате как е блокиран сега от двама играчи в оранжево Митко Петев. Боги Марев, Митко Петев. Наблизаме последната минута на тази първа част. Тук
само пожертвователна игра на Бойчо Марев успя да спечели ъглов удар. Бойчо ще изпълни към Митко Петев. Красиво от въздуха, хубаво волено, страни от целта. Станислав Иванов. Сега е много трудна топка, отлична техника на Пламен Стойков. Мисля, че имаше подлагане тук на Митко Петев. Няма протести. Но отново добри думи за капитана на оранжевите. Успя да овладее перфектно топката. Карагеоргиев сега. Какво ще измисли? Най-вероятно към Марко Костив в задни позиции. Точно така. Който се опита към Стойков. Явно е пробвано това в тренировките, но случай не донесе успех. Карагеоргиев, възможно за и през плонжа на вратаря Марсело Фабрето в тази 20-та минута. Черноморе Мания. Много силно начало и силен край. 3-0 за маняците. Буквално секунди преди края на първото полувреме, както знаете, който удря в началото и в края удря два пъти, със сигурност ще има тежък разбор в съблекалната на зелено-белите. Все пак имат на разположение няколко секунди да отвърнат на този трети удар. Даниел Димов сега без коментар това изпълнение. Но определено можем да кажем, че това първо по време така отборът на Черноморе Мания така по-добре стоеше и използва по-добре своите възможности. И да, след много силното начало отборът на Черноморе поиздравни играта. Среща стана много двоостра и интересна и в крайна сметка пък щастието в края на тази първа част отново споходи маняците, които вкараха и трети гол. Почти съм сигурен, че отборът на Черноморе ще излезе коренно преобразен във вторите 20 минути. Ако разбира се не оползотвори така може би последната си атака за това по време, остават около 20 секунди. Да видим дали ще се стигне до нещо, до удар най-малкото, което е. Тук може би ще бъде акумулирано и нарушение за отбора на много интересни последни няколко секунди. И да бъде акумулирано, то няма да има значение. Така че двата отбора се оттеглят при резултат 3-0 за Черноморе Мания. И така, уважаеми зрители, след кратка пауза отново ще се върнем тук в зала Владислав, за да проследим и надявам се изключително като първото интересно второ полувреме. Дербито на Варна след 20 минути, Черноморе Мания срещу Черноморе 3-0.